Привет на всички! Малко по-дълго видео днес. Ще се опитам да разкажа какво представлява един пълен ребилд или както често го пиша full ребилд на един усилвател. Няма значение дали е клас А, Б, клас Д, бразилец ли е, кореец ли е, китаец ли е. В повечето случаи почти едно и също се случва навсякъде. И тъй като имах усилвател, който му предстои такава процедура и стигнах вече няколкото първоначални стъпки, вече съм ги преминал, обаче се досетих, че мога да направя едно такова видео, в което просто да ви стане ясно за колко работа и за колко части, за колко смяна на компоненти и реч. И защото понякога просто не се струва. Днес ще се опитам да ви запозная с цялата процедура. Това е Ground Zero старото 4K, което всъщност е 3K. То е абсолютно също като Emphaser 13000 SPL, също е като и още много 3K усилватели 4K, които се водят. Нищо, кой знае какво, но в случая то беше за пълен ребилд и затова беше добър, екземпляр, в който аз мога да ви разкажа тия неща. Ще започна още от самото начало, въпреки че вие го виждате вече в процес на работа. Аз ще ви разкажа какво също съм направил преди това, защото сетих се да направя клипа вече доста по-късно, отколкото аз започнах работа. Няма как да ви го покажа обратно. Сега, първото нещо, което е, като отворих усилвателя, той разбира се крайни транзистори, всичко беше изгоряло, което означава, че вашата първа задача е, без да изкъртвате по този начин, този усилвател вече имал ремонти преди мен, само да кажа, не идва за първи път на ремонт, то ще си проличи по някои други места, след това ще видите, че е работено. Изкарвате си всичко абсолютно транзистори в момента, изкарвате абсолютно всичко, освен регулаторите, те много рядко изправителите, те много рядко влизат в късо, проверявате си ги, в случая нямаше нужда да ги варите, те си бяха здрави. И какво направих? Първото нещо, което е, варят се всички транзистори. Като извадите абсолютно всички транзистори от клас D и от захранването, защото това до тук ви е захранването, това е захранваща част, т.е. едно 60-70% от усилвателя е захранваща част, едни 15-20% са предусилвателна част и това ви е цялата усилвателна част, която плюс драйверния борд, който е изварен, който по-късно ще ви кажа защо е изварен. И как протича първоначално целият ремонт и защо казваме пълен ребилд. Като сте изварили крайните транзистори, понеже тези крайни транзистори от клас D много често ги клатят тези двата чипа, които са ARS за клас D и те ги клатят директно, което означава, че като имате някъде късо, най-вероятно някой от чиповете е заминал, понеже ги клатят директно. Няма буферни транзистори тук, няма нищо, което да са като емитерен повторител и така нататък. Директно чипа се заминава и той. Много често отнася и тези регулатори, ако нещо не е окей с тях. Това в последствие ще го обясня как може да си го проверите, но понякога засяга и регулаторите. Тъй като тук защитите не са достатъчно бързи, в бразилците понякога успяват защити да смогнат да спасят захранването. Разбира се, вие в последствие, ако се опитате да включите усилвателя, често гърми захранване, затова когато усилвател влезе в протект, най-често нещо и не е по температура, сте сигурни в това, не го включвате отново, защото реално първият протект, който се случи тук, защото има късо, усилвателя просто спира и захранването спира. В момента, в който вие се опитате да го запуснете отново, при положение, че сте имали защита и тук има късо, захранването се опита просто да работи извън предела си и да може да клати се едно късто, което случва се ето това, което виждате. Случват се после такива дупки по платките и така нататък, защото усилвателя се опитва да захрани едно късо, което няма как да се случи и захранването изгаря. Сега, като си извадите всички транзистори, не гледайте, че тук имам по един в банка, това ще разберете защо после. Като извадите всички транзистори, най-често, когато замине захранването, заминавате и тия резистори. Това са гейт резисторите. Заедно с тях заминават, тук може да видите аз вече съм работил, ще ви покажа, заминават тези транзистори, които са буферния каскад, който идва от драйвера на захранването. Драйвера на захранването е този задраскания чип, който в случай е K7500. Това е шим контролера на захранването, заедно с всички останали неща, които виждате по него, които всъщност са управление, защити, носеща честота и така нататък. Идеята в този драйверен борд е, че той подава само сигнала. Сигнала съответно минава през тия буферни транзистори, нещо като усилватели, така го разберете, защото те могат да поемат товара, който реално представлява транзисторите тук. И те съответно го изпращат към гейт резисторите и съответно транзисторите биват клатени от тези транзистори, пак тези транзистори биват клатени от този шим контролер, а този шим контролер има разни резисторчета, диодчета и така нататък, които са в обвръзката, както и самите тия буфери също може да видите
нали, той си е горял тук е възстановено вече, имайте предвид. Може да видите тези резистори, които ги виждате до транзисторите, са pull-down резисторите. Pull-down резистори означава са тези, които смъкват вълната, ще я видите по-късно там, които я смъкват надолу един вид. А гейт резисторите са тези, които участват в повдигането й. Аз след това ще демонстрирам, но когато започнете да работите, когато гръмнат най-често транзистори, те повличат със сигурност PNP транзисторите, които са в NPN обикновено оцелява, но PNP-то не, защото той средното му кръче на маса. И обикновено се случват такива дупки и така нататък. Отдолу няма да ви го показвам, обаче съм чагъркал доста в много лошо състояние платката. Ще се опитам без тук да разваля нищо. Може да видите в какво състояние. И това е след моята работа и след възстановяването на, така да кажем, само на драйва. Защото тук не възстановяваме нищо, освен самия драйв. След като тия транзистори са зле, тия, разбира се, аз съм сложил по-яки, това не са заводските са други. Като ги извадите тези, защото най-често и те заминават, и имате ли гръмнало захранване, почти винаги заминават и те, резисторите също или горят направо, или си сменят стойността. Тези вече са сменени. Така, варим тук транзисторите, варим гейт резисторите, варим и всички транзистори, варим диодите, варим pull-down, всичко, което е до преди шим контролера са вади. Вади се и се гледа дали имаме правилен драйв, дали шим контролера е оцелял, дали има там на VRF, което е 13-14 кръче, ако не се лъжа, е 5 волтовия референс output и оттам съответно се гледа по самия драйверен борд, съответно къде са му изходите и дали вълната, която се подава по кръчетата, които са всъщност две, имате за, така да го кажем, горна и долна част, така да го обясня по някакъв начин, по-прост, и той вече се разделя тук. За да може да разберете къде е проблема, винаги работите отзад напред. Тоест, винаги първо всичко се маха от тук, после захранването, после драйверите, после борда, защото вие не знаете къде е проблема. И за да разберете, трябва да почнете от самото начало. Което в случая е този модул, който сега ще ви го покажа. Аз имам тук такъв от друг усилвател, който изглежда ето по следния начин. Разбира се, тук шим контролера го няма, част от част съм ги ползвал други усилватели, това е моят чипък, който е LM за защитите и така нататък. Ако по пиновете тук нямате нужните напрежения и нямате нужните импулси, това означава, че нещо имате на самия драйверен борд, вади се самия драйверен борд и почвате да търсите къде, какво, защо, къде и как е проблема. Като правите драйверния борд, връщате драйверния борд, почвате да мерите по пиновете. Ако по пиновете всичко е наред, продължавате да си редите нещата, продължавате да слагате нужните транзистори, които са PN, емитерно повторителна двойка или точно как се казва, и слагате си обратно диодите, които са най-често са 1N40, 148, след това pull-down резисторите, след това си връщате транзисторите, разбира се, връщате си гейт резисторите с нужните стойности. Имайте предвид, всяка една сглобка, която представлява трансформатор, носеща честота, на която работи трансформатора, транзистори, pull-down резистори и гейт резистори са една обща схема, която трябва да бъде изчислена така, че вълната ви, която е на осцилоскопа, да е максимално като правоъгълник или квадрат, така да го кажа, за да се включват и изключват максимално бързо транзисторите и максимално правилно, за да нямате dead time, да нямате overlap, да нямате overshoot и така нататък. Тоест, тези стойности, ако не ги подберете правилно, или просто ползвате заводските транзистори и заводските стойности, или ако ще променете нещо, трябва да знаете кое как влияе и какво трябва да ви е съотношението между гейт резистора, бройката транзисторите, капацитета им на отваряне и pull-down резисторите, драйверите, как ще окаже това влияние върху драйверите, каква е честотата, драйверите също трябва да ги подберете спрямо честота, натоварване и така нататък. Тоест не може просто да хванете едни транзистори и да ги наблъскате тук и да очаквате, че той ще работи. Тези транзистори, това е като автомобила ви. И да набухате 1000 тунинг части, ако мапера ви не ви направи нещата добре, тя няма как да върви добре. Усилвателите работят по абсолютно същия начин. След като наблъскате хубавите части или по-здравите, вие трябва да го настроите по начин, по който да използвате максималното тя. Ако не го направите, най-вероятно ще работи по-зле от заводския вариант. Затова, ако не знаете какво правите, нямате как да се проверите вълната, не знаете, нали, тези стойности, кое как трябва да всъщност да се случи, не ги пипате, оставяте си заводския, възвръщате нещата както си били от заводски вид и го оставяте в този вариант. Сега, при мен тук нищо заводско не е останало. Нито pull-down резисторите са същи, нито гейт резисторите, нито драйверите са същи, нито и транзисторите използвам същи. Нищо от заводското захранване, така
съм го оставил поради проста причина, че когато правя пълен ребилд и ако мога да използваме да го направя по-як, отколкото заводския, и това няма да струва много, аз предпочитам да го направя по-як, отколкото е заводския, поради проста причина, че сумата и замяната на всички тези неща така или иначе ще ги заменя. Ако мога да ги заменя за 2, 3, 5, 10 лева там с по-яки и пресъздавайки схемата почти от нулата, нали, съответно вие сменяте почти всичко, нали, по връзката, по-добре е да го направите по-яко, ако знаете какво правите, отколкото, нали, да го направим за заводския вид, защото заводския вид той ще работи, да, но ще е по-слаб, отколкото може да е. Така че в случая, след като си наредите тук, нали, грешката е, която често съм виждал, е да наредят всички транзистори. Не си нареждате всички транзистори никога. Защото вие не знаете какво се случва в тази част и не знаете дали захранването ще работи добре, не знаете дали нямате укъсена намотка на трафа, не знаете дали нямате проблем, защото съм имал кондензатор в късо, не знаете след изправителите какво се случва. Тук има едни допълнителни обмотки, които хранят допълнителните регулатори, които носят напрежение на драйверния борд. Тоест вие не сте наясно от тук насетне, нали, какво се случва, включително и при наличието на транзистори, които, нали, съответно ще клатят трансформатора, а вие не знаете и трансформатора в какво здраве, защото много често няма как да го видите отвънка в какво състояние. Имал съм моменти, в които вътрешната намотка от вътрешната част под този слой отдолу е била в късо. Което какво ще се случи? Най-вероятно, ако го сложите на малко по-яко захранване, затова се използвате захранване, което е лабораторно, което има ограничение по ток и по напрежение, защото ако тук му люснете един хубав ток или го сложите на едно 100 амперово захранване и има някакъв проблем, ще ви гръмнат всички транзистори. Затова, когато редите така, всеки един трансформатор обикновено има две банки. Една по-ниско, една по-високо, така да го кажем. Тоест, докато едните транзистори работят, другите са изключени. Докато другите пропускат ток, тези са изключени. Тоест, тук имаме две банки. Тук имате 4 транзистора и тук имате другите 4 транзистора. И докато тези работят, тези се едно спочиват. Това е идеята на свичинга, нали? Това е идеята на MOSFET-ите, защото докато едните работят, другите спочиват и обратното. Нямате, нали, като в клас А осцилатор, в който транзистор е постоянно работещ на максимума и, нали, да е един вид нон-стоп работещ състояние. Не, тук имате on-off, което се случва, ако тук имаме 30 кГц частота, това означава, че 30 000 пъти това нещо се включва и се изключва в рамките на една секунда. Може да си представите колко точно трябва да ви е схемата и колко добре трябва да е направена, за да нямате момент, в който тези два транзистора примерно се включат едновременно, защото ще почнат да греят, ще почнат да ядат повече ток, ще почнат какви ли не проблеми. Има и още 1000 неща, които трябва да внимавате, като, нали, колко товарносимост трябва да е този транзистор, на колко волта трябва да е, какъв капацитет трябва да има и така нататък. Няма да влизам в всякакви подробности, просто се опитвам да обясня какво включва този ребилд. Така, след като сложите по един транзистор в банка, както разбрахме, този трансформатор има висока, ниска част. Все едно, така да го кажем, образно, все едно има on-off, така да го разберем, банка А и Б най-добре, така да ви го кажа. В следващия момент се слагате и в другия. И в другия защо? Защото те имат допълнителни обмотки и за да може този усилвател по някакъв начин въобще да се запусне и да тръгне, трябва и двата ви трансформатора да са активни, което означава, че вместо да слагаме по 8 тук и по 8 тук, ще сложим само по един транзистор в банка, слагаме с ограничения по ток и по волтаж, защото дори да има нещо, да влезе захранването в защитен режим, а не тук да ми гърмят всякакви неща. Впоследствие, като ги сложите тия неща, като ги сложите тия транзистори, дори още, нещо важно, преди да сложиш самите транзистори. Сега ще го пуснем този усилвател и ще ви покажа следното. Така, той в момента, захранването му работи, консумира някакви там, няма 1 ампер, свети зелено, това не означава, че усилвателят работи, казал съм го 1000 пъти, тая светлинка зелената може да е вързана на ремолта, имате ли ремолт, той ще свети, че работи, пък той нищо няма в него усилвател, иначе свети зелено. Като си насложите драйверите, след драйверите без да имате крайни транзистори, както аз, трябва да минете по всяко едно кръче, което виждате до гейта и след гейта, ето така, и да видите носещата ви честота. Сега в момента може да видите, че аз имам едни такива сплескове, които са едни потъванки преди включването. Това в момента го виждате поради простата причина, че имам само по един транзистор в рамо. Когато ги сложите всички, то ще изглежда по различен начин. И гледате след това какво се случва преди и след. Не трябва да имате разлика между преди и след, нали, този резистор, който е в захранването. Като си видите всички гейт резистори
и си видите вълната, че е окей, но това след това може да сложите по един транзистор на рамо. Самите транзистори може да разберете как работят по следния начин. Слагате си, виждате, че имате някакъв гейт там, който е с колко волта там, 6 волта на 28 кГц работи това захранване. Може да проверите как работи самия транзистор. Ето, тук може да видите, че е почти идеално право, работи на 28 кГц и това му е честотата на всеки един транзистор, който може да си погледнете как работи, в какво състояние и така нататък. Сега, имайте предвид, че когато го включите по този начин, този усилвател, и имате по един транзистор в рамо, тук вече, от тази част, вече имате високите напрежения, които ги имате, защото изправителите са вътре, изправителите въобще не ги интересува колко транзистора имате тук. За тях дори един да имате в рамо, означава, че те ще получат пълния сигнал от след трансформатора, който в случая ще е с много високи волтажи, предполагам, че тук, ако не се лъжа, кондензаторите са на 160 волта, но ако не се лъжа, рейла е малко от порядъка на 110-120 или нещо такова, което означава, че ще имате плюс 110, минус 110, това е 220 волта потенциал. Много внимателно работите, изключително много, защото ако късите някъде нещо, най-вероятно ще ебете майката на захранване. И имайте предвид, че след запуск винаги проверяйте, нали, вълната дали ви е окей на осцилоскопа, как трябва да изглежда, дали е правилно, дали не греят тези транзистори, дали не наблюдавате нещо, което е извън нормално. Тоест, ако аз видя, че имам под 1 ампер за 3 кВт усилвател без включена тук клас D част, е окей. Това, разбира се, от опита ще разберете, когато примерно сте отремонтирали достатъчно голям брой усилватели, ще ви е ясно кой колко трябва да харчи, ако няма клас D, ако има клас D, ако има повече транзистори, ако има по-малко. Но да видите на почти празна платка, независимо, че е 3-4К и да видите примерно 5 ампера, това означава, че някъде нещо не е окей. Няма как да имате такива високи стойности за нещо, което почти не клати нищо и работи колкото да поддържа заряда в кондензаторните банки. Сега, като проверите, че тук вече има нещо, нали, случва се, да речем, че в този момент захранването вече криво-ляво работи, нищо, че нямаме всички брой транзистори, знаем, че в момента то съответно работи. Може да се пренесем към тази част. Проверили сте, нали, преди това, че изправители... Всъщност може да ползвате и без изправители, което е по-добрия вариант. Може да си изкарате изправителите и просто да видите на тяхните пинове достигат ли същия този квадрат, така да го кажем, но в по-голяма амплитуда. Накратко така ще го обясня. Ако видите, че ви идват на кръчетата нужните, нали, носещи честоти, това означава в голяма степен, че това е окей. Аз не съм варил изправителите, защото си ги измерих преди това, пък и малко или много вече знам какво правя и ми е наясно, че тези изправителите, нали, са окей съответно и че тук вече ще има мини огромни напрежения, които трябва, нали, да внимавам малко повече. Най-лесното, като го направите това нещо, е да измерите на кондензаторите реал напрежението или съответно по самата платка, ако знаете къде да мерите, да погледнете колко са ви реал напрежението. Това е напрежението, изправено вече, с което усилвателя ще работи. Това е рейл, за който най-често говорим. Това са превърнатите ви 12, 13, 14, 15 волта в по-високото напрежение, с което ще работи усилвателя. Според зависимост мощността, то може да почне от 20-30 волта за малките клас AB усилватели, може да достигне до, аз най-много съм виждал 250, 260, 270, може би до 300 волта съм виждал. Което означава, че е плюс-минус. Плюс-минус означава, че потенциалът ви между двете е примерно плюс-минус 200 волта, означава, че имате 400 волта потенциал. Това означава, че синуса ви, когато ходи, нали, на осцилоскопа нагоре и надолу, то означава, че най-горната му точка ще е 200 волта, най-долната ще има минус 200 волта. Плюс 200 волта, минус 200 волта, това е преди клип. Затова казваме, че колкото е по-високо реал напрежението, то задава горната и долната граница, нали, съответно горе-долу, нали, както се движи синуса, доколко може да стигне напрежението без клип. И това реално ви определя, нали, възможно най-високата мощност, която може да даде усилвателя на определените импеданси. Разбира се, когато вие намаляте импеданса, т.е. тварите усилвателя повече поток, отколкото по напрежение, волтажа там спада от захранването, сагва, така нататък. Не е важно в момента. Идеята е, че напрежението ви основно определя до голяма степен колко ще е мощността. Така, приключили сме тук, т.е. сменили сме, видяли сме, че драйверният борд на захранването работи, включва релетата, защото вие може да чуете, че дори в момента без клас D релетата включват, защото схемката, която го управлява, идва от тук и тя няма нищо общо с клас D-то. Тя е вързана по съвсем друг начин, което да, глупаво е, но така е направено.
Направили сте си драйверите тук, обвръзката, пулдаун резистори, диоди, нали, драйвери съответно, гейт резистори, сложили сте си транзисторите, видяли сте, че не сте направили някъде някакъв солдър бридж, нали, нещо някъде да сте направили кофти, нали, да укъси, видяли сте, че трансформаторите ви работят, видяли сте, че имате плюс-минус някакво напрежение. Сега от тук насетне трябва да проверите в клас D, след като сте изкарали всички транзистори, най-вероятно ще трябва да изкарате драйверния борд и ще ви обясня защо. Защото много често, като гръмне транзистор тук, който се клати директно от драйверния борд, както може да видите, даже сега ще ви покажа, едното кръче на ARS-а направо е взело дало. Този драйверен борд управлява клас D-то, т.е. целият ви усилвател е управлението му ето в този драйверен борд. Ако нещо с него не е наред, понякога усилвателя влиза в протек дори без транзистори, понякога не. Това няма никакво значение. В случая най-често, когато усилватели са такива, които нямат буферни транзистори, както казах, когато нямате буферни транзистори, нали, в клас D-то, както е в захранването, някои усилватели имат, други нямат, нали, съответно, този драйверен борд почти винаги ще е за ремонт. Изкарвате си всички транзистори и изкарвате драйверния борд. И в този момент, ако си запуснете усилвателя, нали, както този го запуснахме, ще видите, че той тръгва, но тръгва без реално усилвателната част. Все едно ви тръгва само захранването плюс предусилвателя. Най-лесният начин да проверите предусилвателя, даже сега ще се опитам да ви демонстрирам, е на операционниците почти винаги, особено тези 8 краките, които са, сега ще се опитам да ви покажа, може да проверите кръчето, което е четвърто и трябва да имате около минус 12, минус 15 волта. Осмото кръче може да го проверите отново и може да видите, че имате плюс-минус 15 волта. Операционниците обикновено в предусилвателната част, почти във всички усилватели се хранят с напрежение от порядъка на плюс-минус 10, плюс-минус 12, плюс-минус 15 волта. Почти не съм виждал нещо различно. В този случай знаем, че тук напреженията са окей и сега започва голямото чувъркане, което между всички тези пинове, които виждате, в схемите към самите усилватели, разпиновката и този драйверен борд го няма. Тоест, на схемите виждате само драйвер борд и останалата схема. Какво е в този драйвер борд, къде какво трябва да има, как е схемата на този драйверен борд, какви са елементите, никога почти няма да го намерите в нито една схема на усилвателя. Това трябва да го разберете или от опит, от други колеги, от информация в интернет, от други ремонти и като цяло е малко научи се сам. Обикновено тези чипове са издраскани, тези вече са сменени, нали, съответно в предишния ремонт, затова имаме някакви надписи по тях. Бразилците работят по подобен начин, само че там нямате отделен драйверен борд, там всичко е на самата платка и обикновено имате микропроцесор, PIC, така наречен микроконтролер, който управлява всичко, но отново имате някакъв вид ARS драйвери, които управляват крайните транзистори. И сега по тези всички пинове, част от тях са изходи, част от тях са входове, част от тях имат плюс-минус 5 волта, които идват ето от, само да ви покажа къде, ето от тези регулатори, които са вътре, това са плюс-минус 5 волта, тук имате плюс-минус 15 волта, а тук имате плюс 12 волта. Всички тези напрежения отиват по нужните разпиновки. Когато извадите драйверния борд, първото нещо, което проверявате, по всеки един пин, който знаете къде какво има, трябва да разберете имам ли нужните напрежения. Ако е 12 волта, а имате 15 или там 16-17 или нямате нищо, това означава, че имате проблеми, трябва да се търсите респективно регулатори и всичко по схемата. Съответно, тези регулатори, част от тях вземат напреженията през гасящи резистори от рейла, други ги вземат през тая схемка, която идва и тук и ви я показах през тези диоди, които всъщност са свързани към допълнителните намотки, може да е през buck converter, може да е през 1000 различни начина, което вие трябва да си го намерите, трябва да си проследите схемата и трябва да си видите регулаторите откъде вземат напреженията, как ги конвертират, нали, кое тези резистори тук и диоди, нали, всъщност какво сетват и по какъв начин. Ако си отворите даташита на всеки един регулатор, може да видите по общата схема как работят, каква е разпиновката всъщност и как се сетва напрежението, което нужда да излезе от тях и така нататък и така. Няма да влизам в нали, допълнителни обяснения. Също така, мерите си, тук имаме едни транзисторчета, които участват в мют схемката. Проверявате си ги тях, те са JFET-ове, не се проверяват като нормални транзистори, трябва да си ги проверите.
Това не са резистори, имайте предвид, това са нещо като малки бобинки, така да го нарека. Тях трябва да си проверите съответно и трябва да проверите отново същата история, която сте правили тук с захранването. Трябва да я проверите и тук. Тоест означава всички резистори, всички напрежения, които ви трябват. Първоначално, след като отремонтирате този драйверния борд, ремонта му понякога отнема много време, понякога не, понякога е лесно, понякога става от първия път, понякога търсиш някой изпаткал кондензатор, такъв малък или SMD компонент, или някой резистор, който стойността му е заминала, или някой такъв малък SMD транзистор, който тече, а не е реално в късо. Понякога ремонта на тия платки е отвратителен, понякога минава лесно само с смяна на чипа, понякога не. Много зависи, нали, в самия ремонт. Сега няма да се спирам как се ремонтират самите драйвери и за какво трябва да се гледа, къде трябва да се мери, какво трябва да се мери, кое напрежение на кой пин отива, кое за какво е. Хората, които си ги правят, нали, малко или много са в час с тези неща. Аз се опитвам просто в момента да ви покажа през какво минава един процес на пълен ребилд. Така, като си видите, че всички напрежения са ви там и сте си отремонтирали и сте сигурни в драйверния борд, връщате го обратно без никакви транзистори. Вие сте си проверили всички тук регулатори, напрежения, транзистори, тук други неща, нали, които са по схемката. Наясно, нямате тук някой прогорял дросел, няма нещо, което е, нали, в състояние, в което да ви навежда на някакви съмнения, че нещо не е окей. Проверили сте си всичко, връщате си драйвер борда, като се опитвате да не изкъртвате метализацията, защото най-честия проблем, когато някой им прати усилвател, който е пипан от друг майстор, има някои майстори, които работят наистина професионално, но в большинството от случаите дядочи с поялника от соца от преди 30 години 120 ватовия, ръчкал, вадил, дърпал, както в случая може да видите ето тук. И тия платки после е изключително трудно за възстановяване, отдолу става пълно грозилище, за да свържа което където му е мястото. Така че много внимателно се вади това нещо и много внимателно се връща, така че да няма откъртени гилзи или метализация, както казваше колегата. Връщате драйверния борд обратно и почвате да гледате по всяка една банка, защото по начина, по който ви обясних, че този трансформатор работи с две банки, по същия начин тук всъщност реално този усилвател е всъщност два усилвателя. Ако го погледнете и така, това са ви двата клас D усилвателя, които просто са свързани тук в изхода си в паралел. По същия начин работят и бразилците, повечето клас D са или един, може да има два, може да има 4, мисля, че 4 е най-много, което съм виждал. По броя на индукторите в изхода може да разберете колко, дали е сдвоен с четворен клас D усилвателя. И всеки един дросел, който е, тези дросели всъщност са филтрацията на високата честота, която произвежда и този драйвер, защото ако тук имате 30 кГц, т.е. 30 000 пъти се нали, едно се отпушва и се запушва транзистора и работи, нали, включено и изключено 30 000 пъти секунда. Този драйвер работи на 120 кГц, означава 120 000 пъти за една секунда, той се включва и изключва, т.е. тези 3 се включват, тези 3 се изключват. И обратното, когато тези се изключват, тези се включват. Това става 120 000 пъти, това е носеща честота на клас D-то. И тази високата честота, защото на вас ви трябва този усилвател само да речем 10-100 Hz или там 300 Hz, този дросел на изхода, заедно с тези кондензатори, допълнителните дросели и тези така нататък, те изчистват всичко, което е над честотата, която е нужна на усилвателя. Тоест, той изчиства всичките тези високи честоти, които, нали, са над използваемите и на вас ви остава само полезния сигнал на изхода. И тук абсолютно същата работа. Проверявате си първо без транзистори, проверявате дали на всеки един гейтпад си имате нужната носеща честота. Сега, някои усилватели са самоосцилиращи, някои не са. Т.е. в някои, ако не подадете сигнал през RCA чинчовете, няма да видите нищо. На някои на low side, т.е. на ниската част, ще видите, ако е самоосцилиращ усилвателя, ще видите носещата честота. На някои няма да видите. На някои може да го видите само на високата, при подаден сигнал от чинчовете, на някой може да ги видите и на двете, всичко зависи от схемата. Схемите образно са около 15-20 общи на брой, така да го кажем. Не включвам тук, нали, схеми, които са изключително изчанчени от Orion, Audison, JBL, Alpine, нали, има такива, които са си на собствени схеми, които не са базирани на нищо общо. Това е обща схема, generic се води. Общите са около 15-20, може би 30 на брой, които се използват макс за мой опит от 10 години. А всички останали, които са
техници, нали, на самите си производители, там вече е мамата страка, затова е много трудно да отремонтираш нещо, което е на собствена схема, защото то по никакъв начин не прилича на нищо, което до сега си правил. Много често, освен че чиповете са изтрити и самите схеми няма документация, което е за човек, примерно, който като мен, който няма образование в това нещо, е изключително трудно да ревърс инженираш, нали, да наобратно да работиш и да разбереш ама какъв е чипа, ама какви са, примерно, тези други елементи вътре. Имал съм случаи, в които, както в Alpine, част от усилвателите им, чиповете, които се използват в клас, дето се правят изключително и само за тях от Infineon Rectifier и не можеш да си ги поръчаш, не можеш от никъде да си ги купиш и оставаш с една тухла, дето не можеш да отремонтираш, просто защото ти не можеш да купиш въпросните чипове, те се произвеждат изключително само за Alpine и не можеш ти като външен чиляк да си ги купиш. Не мога да ги поръчам и от оторизираните им сервиз, защото аз не се водя техен оторизиран, нали, сервизен техник. И оставаш с една тухла, аз имам 5 такива Alpine в момента, MRP 500 са повечето, 1000, чиповете им, които са в клас D, ето е тези шим контролерите, които така да ги наречем, клас D драйверите, не мога да си ги поръчам, няма как да ги взема и тези усилатели в момента стоят за донори, поради простата причина, че няма как да намерят такъв чип. Затова тези усилатели са много хубави, които са на собствена схема, обаче ремонтно пригодимостта им вече, нали, идеята е като с сегашните телефони и сегашната техника, просто да се върнат на официалния сервис. Така обратно. Връщаме се, поглеждате имате или нямате ли драйв, т.е. имате ли, нали, носеща честота, нямате ли и след това следва абсолютно същата история. Пак по един транзистор на рамо, пак с ограничения поток, пак се гледа дали всеки един от транзисторите открива се, закрива се, дали честотата ви е правилна, дали нямате някакви изменения, дали изглежда по начин, по който трябва да изглежда. Съответно, гледате нещо дали не грее и може, докато имате по един транзистор, да запуснете, да му подадете сигнал по RCA чинчовете, може да видите на изхода какво се случва, имате ли синус, нямате ли синус и ако всичко е наред, ако усилвателя като го пуснете през ремоута и го гасите, всичко е наред и го направите няколко пъти, всичко е наред, трябва да погледнете, защото много често тия усилватели, когато ги гасите, вместо MOSFET да гасне веднага, той ползва един такъв пад се случва, което означава, че при угасен усилвател транзисторите се презастъпват и това нещо не е окей, защото ще започна да греят и ви ще го изключите, така ще го включите 15, 20, 30, 50, 100 пъти. В един момент просто транзисторите, тъй като работят едновременно, най-вероятно ще гръмнат и ще се чудите, ама аз го изключих, пак той гръмна. И той няма да гръмне, като си го изключили, ами другия път, като го включвате, той ще гръмне и това се случва много често, защото не е отремонтиран правилно. Като си видите, че работи по един транзистор на банка нормално, пак същата история имате тук. Подбирането на транзисторите или използвате заводските стойности, които са на гейт резисторите и pull-down резисторите и слагате заводските транзистори, или ако ще ги сменяте, всичко това отново трябва да се съобрази. Пак имате отново носеща честота, трябва да бъде съобразена, филтъра трябва да бъде съобразен, гейт резисторите трябва да са съобразени, транзисторите трябва да са съобразени, драйвера дали ще може, защото не може да набухате тук едни много яки транзистори, защото драйвера няма може да и клати. Той си има ограничения, нали, съответно. Така че изменението на всеки един елемент по тая цялата схема води до изменението на всички останали. Те са в една схема и не може да промените едно без да актуализирате останалите неща. Това е една затворена система, така да го кажем, и когато се изменя едно нещо, то влияе на всички останали. Така че да ги ми набухате тук някакви транзистори, както много често идват усилватели с някакви други транзистори там и да не сте пипнали нищо по схемата и по драйвера, няма как да стане. Това нещо няма как да работи. То ще работи известно време, я работи, я не. След като видите, че имате някакъв синус и видите, че добре, нали, нищо не грее, потребява нужния ток, който за тези усилватели около 2 ампера и половина, когато е с всички транзистори и всичко работи нормално, може да изпуснете един лек синус, може да използвате билото лек суб или някакъв резистор с малко по-висока стойност. И аз го пускам на това захранение до 10 ампера, оставям усилвателя на малка мощност да поработи известно време, за да видя дали всичко е окей. Не го пускам още на голямото захранване, защото ако нещо не е окей, това захранване, примерно, може да даде само 5-10 ампера, 12 макс и може да си му сетните вие на колко ампера ще спре. То поне ще спре, усилвателя дори да не влезе в протект, тока, който идва, е достатъчно малък, за да нямам големи взривове. И в последствие, ако всичко е наред и той си отработи нужното време там и видим, че примерно го пресушаме на един суб и не се чуват никакви странични звуци, нали, всичко е наред, работи си добре и на резистори, видим, че на синуса няма нищо грозно, нали, тогава преминаваме към
по-големите тестове. В този момент, разбира се, вече усилвателя ви трябва да е с всички термоподложки, трябва да е с термопаст, трябва да е в корпуса, т.е. трябва всичко това нещо да е събрано напълно обратно, което отнема немалко време. И тогава го тестваме на големи, нали, захранвания, на резистори, тогава се тестваме на макс и така нататък и гледаме какво се случва. Нали, аз лично се опитвам поне да ги докарвам до клипинг, защото много често проблемите излизат при преломната точка на клипинга или при по-високи мощности. При по-ниски може всичко да ви е окей, обаче примерно като го набухате на по-висока мощност и съответно нещо да не е окей. Така че това е, така да кажем, целият процес. Могат да изникнат 1000 грозни неща, които никой не ти ги отчита, защото си майстор и това е твоя работа, но примерно ако тук някой резистор или примерно ето тази бобинка е прекъснала и ти не си я видял, то си е твой проблем. Колко време ще търсиш дали то с резистор е прегорял или примерно не контактува добре и как ще си го намериш, това си абсолютно твой проблем. Това, че примерно тук може би имаше някъде ето този наврян резистор, примерно нещо не му е окей, или се е изменил стойността, пак си е твоя работа. Всякакви такива дреболи, които могат да ти провалят целият труд, са си твой проблем. И ако не дай си Боже да си забравил нещо по схемата, съответно и си го събрал цели и стръгнал да си го тестваш и той ти гръмне и гръмне всичко и ти си 300 евро назад, 200-300 евро назад части, абсолютно твой проблем си е, защото това клиента не е нужен да го плаща, клиента праща нещо развалено и го иска здраво. Ако си го гърмял 5 пъти, 5 пъти ще си плащаш части и 5 пъти ще го работиш. Имайте предвид колко време отнема това за работа, защото аз сега ви го казвам така, ама да изкараш без да повредиш платката всички и тези дреболи, да изкараш драйверите, да изкараш всеки един гейт резистор, да отпоиш всичко, да го запоиш обратно. Тук се вижда, нали, съответно, че тук има прегорял текстолит, да го изчагъркаш, да го върнеш в състояние, в което, нали, той да не е електропроводим със съседния пад, да го подсигуриш отдолу, съответно да си поема откъдето трябва, нали, напрежението, защото той отгоре вече не може да вземе. Да си миниш през всички драйвери, да си видиш пред усилвателя, нали, дали всичко работи в него, дали захранването работи, след това дали драйверът ти е окей, после транзисторите дали всичко е окей. На всеки един етап от тези неща ти трябва да спираш, да тестваш, да гледаш, да наредиш следващото по реда, което следва и след това да провериш следващото. То е малко като лего, което се строи, нали, постоянно е така нагоре, така да го кажем, защото почваш от драйвера, после минаваш от буфера, после минаваш от захранването, после минаваш от тук, после минаваш, нали, вадиш драйвера, после минаваш от предусилвателя, за да се застраховаш, че, нали, никаква говна няма да излетят и тук в клас D-то, нали, трябва да си видиш и предусилвателя. Гледаш си тук какво се случва по пиновете, гледаш си драйвера, от драйвера после си гледаш носещата, после си слагаш по един транзистор, после всичките, после на малка мощност, после на голяма мощност и после клиентът, който е олигофрен, го връзва на 0.33, гърми и ти казва: брат, усилвателя пак гръмна. Долу-горе нещо такова се случва. Така че това е за усилвател, който е примерно 3-4К, който за мен е среден клас усилвател. Това нещо тук е 15К, само сега ще се опитам да ви го покажа, което е за ремонт. Това е, сега ще го видите какво е, това е Hertz MP Unlimited 15K. Това нещо, ако има 2 трафа и 2 дросела, това нещо има 8 трафа, което означава 16 банки, само за хранването. Разбира се, това си е схема на Hertz, която е тяхна, която иди разбери как работи. И тук имате едно прекрасно счетворено клас D, което означава, че имате 4 клас D усилвателя за паралелени в изхода, което означава, че имате 8 банки, които 8 банки помежду си трябва да бъдат абсолютно еднакви една с друга, абсолютно еднаква честота, абсолютно не трябва да имате никакъв овершут, никакво презастъпване на транзисторите, никакви такива работи. Схемата си е на Hertz, разбира се, не е, нали, на някой друг, така че тук работата, колко време ще отнеме и как да се отремонтира това нещо, само майстора да му мисли. Клиента просто, нали, обикновено си оставя нещата и иска вече, нали, готов продукт, който той да може да се го връзва там на някакви безумни омажи и, нали, да гърми, да трещи при някакви безумни мощности. Така че това нещо е сравнително лесно, така да го кажем, просто е времеемко. И ако съответно нещо се случи с част или в процеса на работа нещо замине гръмне, то си е за твоя сметка. Така че колко пари се правят от това нещо, божа работа. Ако го направиш от първия път добре и си ползвал някъде отстъпки за части, каквито някои от фирмите имат, които аз нямам, аз не съм фирма, нямам такива.
може би сметката може да излезе. Ако ти се случи нещо с ремонта и не стане от първия път, обикновено автоматично отиваш на минус. Защо трябва да изгубиш, освен сумата, която е в частите, трябва и да си вложиш обратно труда, който отнема хикс дни, хикс вечери и не дай си Боже има нещо кривичко, което не си догледал или е много трудно да го видиш, като някой крив резистор, някой спойка, която не можеш да видиш и така нататък. Това са си абсолютно твои проблеми, по никакъв начин не трябва, нали, да засягат клиента и така нататък. И това се изчерпва целият ремонт. Разбира се, в момента, в който предадеш усилвателя на клиента, как той го ползва, излиза извън нали, от твоето полезрение, как го връзва, къде го връзва, какво се случва. Най-честият проблем на тези усилватели или е претоварване с неадекватен инстал, разбира се, и неадекватно захранване. Другия, който абсолютно най-често се случва, е, че се монтират на повърхности, където вибрират адски много и тия кръчета долу, които ги виждате, много често се пречупват, особено в клас D частта. И транзистора ви, сега ще ви покажа, само да намеря някъде такъв, да ви покажа на какво заприличва. Само да видя дали имам. Кръчетата, както ги виждате така, те просто, седейки по този начин, те просто се отчупват отдолу, поради факта, че тия транзистори стоят изправени и когато има множество вибрации и те ходят и така малко или много, те се отчупват от тук, от най-горната част. Тоест те си стоят запоени, но се отчупват и ту правят, ту не правят контакт. И когато се случва това нещо, драйвера хич не му харесва и най-обикновено гърми някой транзистор или примерно два не контактуват, само един я контактува и вие имате цялата мощност, вместо да мине през три паралелни транзистора, тя минава през един. И той не издържа, гърми, отива в късо и после цялото рамо отива, оттам отива и другото, ако отиде и другото, по някой път се спасява, по някой път не и оттам се ба майката на цялото захранване. Вие го пускате отново и всичко става на пушаци и на такива неща. И после, нали, трябва да се възстановява това нещо. Така че това са основните, как да кажа, противници на какво се случва с усилвателите, обикновено претоварване, неадекватен инстал и вибрация. Това са основните неща. Особено, нали, говорим на Китай, Корея и така нататък. Бразилците страдат и от малко други проблеми. Там ремонта по принцип мога да кажа, че е малко по-лесен, поради проста причина, че много често пика, т.е. програмируемото IC, нали, чипа, който е пика, който управлява целият усилвател, успява да спаси много често захранването. И когато вие се опитате да го запуснете отново, той е достатъчно бърз, за да не ви даде да гръмнете захранването. Докато при старите клас D-та, конвенционалните, така да го кажем, които нямат микроконтролер, вие си го пускате, то си работи тук в късо и докато не гръмне, и докато не направи дупка в платката, никакъв проблем. Затова ви казвам, че често е хубаво да сложите предпазител, който е по-малък, но все пак, нали, може да си стигате клипинг точката, а не да не слагате предпазител или да сложите 2 по 400. Да сложите 2 по 400, то тук всичко ще се завари при 2 по 400. Така че при размеряването, примерно тук да сложите, той има само по един терминал, примерно 300 ампера, тук е окей предпазител. Но да сложите 400 на такъв усилвател, примерно в случая за мен е окей. 400 вече е твърде много, той усилвателя няма и да хапне толкова, нали, на 1 Ом. И, нали, най-вече хората, които връзват под 1 Ом, той бокс райза ще дойде, ще имам импедансен подем. Да. И в един момент, в който така се случи, че примерно стигнеш под 1 Ом или под заявката на производителя, тия транзистори имат някакъв ток, който могат да пренесат, те не успяват, укъсяват и ти после се чудиш, ама аз, нали, имам бокс райз. То хубаво имаш, ама не винаги си, нали, над честотата. Така протича един ремонт на едно клас D, което това е средно по размер. Представете си, ако е някое, което е примерно като старите 10-ката, които аз вече ги отказвам да ги правя, защото са с по 8-10 трансформатора. Това означава по 16-20 банки, които аз трябва да ги направя идеално равни. След това имате счетворено клас D, т.е. с 4 чипа. Драйвера му не е такъв, ами все едно е по 2, защото са 4 драйвера. И тия 4 драйвери, банките трябва да са равни, транзисторите трябва да са еднакви, всичко трябва да е еднакво между тях и да се надяваш, че едва ли не всичко ще стане от първия път. Което в много случаи, ето последното 10К, което имах за проблем, който го върнах и не успях да го отремонтирам. Преди мен е имало хикс на брой ремонти в чужбина, които аз сега не знам предишния майстор какво е пипал тук, какво е пипал тук, какво е пипал тук.
и аз трябва да мина през всеки един елемент и да проверя, с заводското ли е, не е ли със заводство, какви бомби ми е оставил отпреди, какво е вършил и не го е довършил, аз как да знам. Затова разбирам част от майсторите в България, които не искат да вземат пипани усилватели, защото ти първо трябва да разбереш какво предишния майстор е правил, къде е пипал, защо го е пипал, какво е сложил, защо го е сложил, с какво го е заместил, какво е било оригинално. Често ти не знаеш това нещо, защото нямаш пълната схема. И става един омагьосан кръг, някой е правил нещо, остава си ръцете и ти после трябва назад да разбираш какво се е случвало, какво кой е правил и майсторите на автомобили най-често ще ме разберат, защото те знаят преди тях някой като си оставя ръцете какво се случва. И правим една работа по 3-4 пъти, поради простата причина, че първо трябва да правим нещата, които предишния е правил и после да се опитаме да възстановим усилвателя. Съответно, ето, извинявам се за изключително дългия клип, но просто исках да обясня на хората, които ми е интересно да разберат в какво се състои един цял ребилд. Разбира се, ако вземем едно клас А, Б, което е голямо ето толкова, има по 2 транзистора на кръст и един трансформатор с 2, 3, 4, 5 транзистора за храненето, тогава е сравнително по-лесно. Но колкото е по-голям един и по-мощен усилвател и по-изчанчен, така да го кажем, толкова става по-сложно. Затова, примерно, аз големи надежди за този усилвател, как ще го отремонтирам, при положение, че нямам схема и трябва сам всичко да разбирам и то е толкова сложно направен, не тая огромни надежди. То може да се види тук вече какво се е случило. Лоши работи. Но това е предизвикателство и въпросът е, че не знам колко време ще губя с него, защото всичко тук, което виждате, си е тяхна схема, която аз няма как да получа никакви данни, нали, съответно от електромедия или как се казват, защото всъщност Hertz, Audison и Match, мисля, че още една марка, те са една компания, те са дъщерни фирми на една и съща компания. И там ще бъде много трудно. Тук това е усилвател, който ползват може би 100 марки и всички казват, че това е тяхна схема или техен усилвател. Нищо такова. Всичките, дори често платките, идват от една и съща фабрика и единственото, което се различава е корпуса ви и тук какво е написано, дали е Ground Zero, дали е Emphaser, дали е нещо друго, дали е B2. Вътре всичкото е едно и също. От един и същи завод е, кондензаторите им са едни и същи, транзисторите им са едни и същи, драйверите са едни и същи. Дори мога да ви кажа, че този драйвер е от друг усилвател на захранването и той е абсолютно същия, както е този. Едно към едно. Абсолютно същия, от друг усилвател. И производителите после ви казват, ти ще си купиш нашия усилвател. Какво ще си купиш нашия усилвател? Всички те са копи-пейст по схеми, които са общи, по които всички правят едно и също. Да, както казах, има и други различни, но в общия случай ползва се една и съща база и се променят. Ето, ние ти сложили по-хубави кондензатори, другия ти е сложил не таки си ефтини RCA-та, ами по-хубави и ти е сложил по-як корпус и ти си мислиш, той е по-як усилвател. Пък купуваш едно и също. Така че това е пълния ребилд. Изключително се извинявам за дългия клип, просто ми беше, как да кажа, интересно и по-скоро желаях да разкажа как минава един цял ребилд и защо после някои хора той стоя толкова с време при тебе, примерно. И ми добре бе, ако искаш, вземи си го, прати го на друг, той да ти го чувърка по-бързо да стане. Особено когато има заплетени неща или неща, които не мога да намериш на пръв поглед. Особено в случаи, в които има транзистори, които просто на теб мултицета или примерно уреда ти покажа, че всичко е наред, пък той реално тече при X, Y, Z условия или примерно когато напрежението там достигне плюс-минус 80 волта, той се държи странно, а при 60 волта е окей. Имал съм такъв случай. Така че по някой път не е толкова лесно. Беше толкова лесно, всички щяхте да ремонтират и усилватели и нямаше да сме 5 човека на кръст в България, които си правим работа качествено. Толкова от мен, да надявам се поне нещо да ви е станало интересно или поне да сте разбрали защо много често ремонта на такива усилватели не винаги излиза изгодно поради простата причина, че само части тук примерно ще дойдат 150-200 евро и ако се сложи за труд, излиза цената на ремонта на пълния ребилд на този усилвател, без да имаме огромни неща като проблеми с трансформаторите, дроселите и такива неща, които се намират трудно, да не кажа невъзможно, ако нямате донор. Кой ще ви продаде, откъде ще купите такъв дросел или такъв точно със същите параметри? Трудна работа. Или ако има проблем с платката, тогава направо го хвърляме, нали, съответно. Но този усилвател, пълният му ребилд най-вероятно ще струва колкото да си купите работещ втора ръка такъв, в неизвестно състояние, но ако е работещ и сте го проверите, той излиза същата цена, която трябва съответно да дадете за този ремонт.
И отново говоря, че цените са несъобразени и на мен и на другите майстори, защото е ясно кой за колко пари работи. И, нали, едни и същи клиенти имаме и сега знаем кой на какви пари работи. Това, което вземат в чужбина, само ще ви кажа, е по 2 по 3 на това, което се взема в България. Така че имайте предвид, една и съща работа се върши, тук в България се вземат по 2 по 3 по-малко, отколкото се взема чужбина за същата тази работа. Частите са едни и същи цени и за нас и за тях, труда е един и същи от нас и от тях в чужбина. Говоря за Англия, Холандия, Германия, за тези държави. В Русия там е по-различно, защото там цените на части им са различни и цените на труда им са различни и съответно и конкуренцията там е по-голяма, но и те работят на цени, които са, да не кажа, близки до нашите. Така че всеки сам се прави сметката, купувайки нещо втора ръка или нещо, което аз ще го купя, ще го пратя на майстора за ремонт, че изкарам едни пари. И много често може да не изкараш нищо. Това е, спирам да дрънкам, благодаря много за вниманието, ако ви е интересно мога да пускам и по-дълги видеа, в които повече да обяснявам, разбира се не мога на всеки да му разкажа, ами тук на този спин гледай, тук трябва да имаш 5 волта, пък тук 12, ако нямаш тук така не мога, с извинението, ама да ви сипам в лъжица и да ви правя аз вас майстори, всеки един къде какво да гледа, ама ще ми кажеш, тук нямам 30 волта, добре, аз да ти кажа, добре, виж този резистор тук, в смисъл. Извинявам се, ама аз съм самоук, щом аз съм могъл да се оправя, значи ви може да се оправите и може да седнете на газовете и да видите кое до кое води. Общи схеми на такива усилватели се намират безплатно в интернет. Гледате, четете, проследявате си нещата, хващате мултиците, гледате кое откъде идва и добивате някакви знания, а не всеки път, с въпроси. Тук нямам той, какво да направя? Какво да направиш? Сядай учи, пиши, имате AI дори в момента. Хващате, търсите схемите, гледате клипове, има информация в YouTube, в Google, навсякъде може да заринете с информация. Така че това е от мен, живи и здраве, благодаря и до следващия път.